От 2 дни с Георги сме на река Марица в търсене на зимния сом. За трета поредна седмица правим опити и се оказва, че не са толкова на празни. На 17 февруари излезе едно сомче, 1,26 м. Не е трофейно, но като за зимата си е напълно прилична риба. Миналата седмица отново направи удар, обаче се закачи в близко намиращите се дървета и си останахме само с удара. Тази седмица тръгна много добре. Още сутринта направихме бивака, хванахме някой друга рибка за стръв, заложихме въйците, вечерта дойде и брата и още с неговото идване удари едно сомче 90 см, 4,5 кг на дъно на такъма, който е за шаран заложен, гроз черви. Добро начало. След около 5 минути сгъна отново въйцата, на която кълва предните 2 седмици. Едно сомче 1,26 м. Не е теглен съответно. А снощи тъкмо седнахме на масата, запаляхме огънчето и на Жорката му удари един хубавец. Има ли? Аз ти казах, бе, човек. Къде? Той е по средата, добре. Супер. Чакай надолу да снимам, бе. Видях, мина. Канчета ли? Ще мини на дърветата. Ох, колко отгъва, браво. Дано да не се оплетя в... Аз не го изкарам фидера, да че го изкарам ли фидера? Не го мога да прецена къде. Ага, близко. Добре. Само да не се оплете в сомовете другите. Така, вече идва моя ред. Ще нямам ръкавица такъв. Ти ли си обаче? Кепове, сома се фаща за... Не го знам колко е голям, ама. Няма да е много малък. Давай го насам. Що с по-голям, бе? Що с по-голям, бе? Ела насам, бе, Журка.
Там не мога, че ще се намокре, трябва насам. Много е хубаво закачен, но викаш до сега, щом като... Значи не е хубаво. Много лошо е закачен. Айде! Цифте на жорката. Отвънка закачен! Отвънка! Че кефалчето живо. Живо, ма то му се е разбила джуката. Честито, господине! Честито! Честито! Браво! 139 см на 140 може да се каже. Предполагам, че е някъде около 14,5-15 кг. Също нямаме намерение да го теглим. Така че риболова върви. Най-трудното ще бъде да хванем рибки. Имаме две въйци, на които трябва да заложим стръв. Жорката изкара сутринта едно кефалче, буйово. Аз съм разпънал щеката. Настоявам също. Предполагам, че до вечера се ще излезе нещо. Трябват ни поне 3-4 рибки, за да сме спокойни. По-късно ще покажем тактики, монтажи. Общо взето няма нищо ново. Първия сом на 17 удари на дъно на подводна тапа. На следващата седмица празния удар. Той всъщност не беше празен. Навряса в дърветата. Беше отново на подводна тапа. Онзи ден на мене ми удари на тапа. На буй. С дължина на повода 1,20 м може би. И с нощ на жорката му удари на подводна тапа. Така че всички методи се отчитат. За сега на тази въйца най-много удря. Заложена е нагоре срещу течението на тапа. Минава през това дърво. И тук на около 15-20 метра срещу течението е такъма. Като удари, самозасича се, бушона е 0,40 и си го вадим надолу по течението. Схемата на жорката е същата. Разпъната е нагоре срещу течението на тапа. Другата е на отсрещния бряг на дъно с подводна плувка. Именно на нея, на отсрещния бряг удари с нощи. Изкарахме две рибки за стръв. Сега ще проверим монтажите. Ще нанесем тази въдица, на която с нощ ще удари. И продължаваме да чакаме.
Големия ли иска да се сложа или малкия? Малко. А? Камък. Аз съм взел. Как ме мислиш, че мене? Само да не нахраним някой корморан. Ама, кото и такова. Бушонче нямам за там, бе. Тук минава течението на границата с това дърво. Точно тук е ръба. Залагам на него.
тук минава течението, е изровело. Ръба е точно, изровело е улей. Течението, ръба е точно тук след дървото. На основната линия просто закачам една тапа, да се обозначи къде е. Евентуално някой, ако дойде на отсрещния бряг и реши да замята дънни въдици, да види, че има такъм. Здравейте! Днес е четвъртия ден от зимния ни риболов на река Марица. Първите 2 дни имахме 3 удара, изкарахме 3 сомчета. Обаче 24 часа нямаме пипани. Така че смятам да нанеса една въдица нагоре срещу течението и ще я сложа на малко по-особен монтаж. Грубо казано, това е реката. Течението е насам. Въдицата ще се намира тук. Нагоре по течението на около 30 метра има нападали дървета. Тук има едно дърво. Конеца на монтажа ще мине през дървото и ще бъде вързано за тези дървета, част от които се показват над водата. Монтажът ще бъде на дъно, една тухличка с подводна тапа. Кефалчета за стръв. До тук няма нищо особено. Най-важното е тук закрепването става чрез една карабинка. От тази страна карабинката се връзва с въже за дървото, а конеца минава през карабинката и отива към тухлата. Това също ще се види и при самото залагане. Идеята е, като удари рибата, да не къса бушона и да слиза надолу по течението или да влиза в драките, а да опъва постоянно и с въдицата и лодката се качам до карабинката, откачам си монтажа и чак тогава валя рибата. За целта последните 20 метра от монтажа съм сложил шок лидер за основното влакно. Ако случайно влезе в дървета, да не къса. Тук отдолу е чакъл. Няма дървета. Там ще разположим
тенът ни. Днес е петия ден от зимния ни престой на река Марица. Както казахме, първите 2 дни имахме 3 сомчета. От тогава активността му приключи. Или ги изловихме в района, или просто не са активни достатъчно. Днес го дават доста да вали. Около обяд ще започне. Така че това ще бъде някаква промяна, но според мен, тъй като ще влезе по-студена вода, малко вероятно е да активизира сома. От друга страна, пък реката ще се замъти, ще се вдигне нивото. Ще видим какво ще се случи. Утре, сряда, го дават малко по-топло времето, слънчево, без привалявания. В четвъртък отново по прогноза ще вали. По първоначален план ще стоим до петък, 8 март, но най-вероятно няма да го дочакаме. Твърде вероятно е в сряда, като изсъхнат палатките, и да се прибираме. Все пак имаме по една средна риба, една дребна. За този сезон какво му трябва повече на човек. Въпреки това, ако се случи нещо интересно, ще има включване, естествено. Това вече с 2 дни по-рано приключваме риболова, тъй като последните няколко дни нямахме улов. Вчера на една от въдиците направи някакъв удар. Скъса бушона, не се закачи. Предполагам, че е било някой малко сомче. Направих корекции на монтажа, който беше заложен на тапа срещу течението. Преоборудвах го отново на тапа, но без бушон. Както на дънната, прекарах основната линия през карабинка с идеята, като удари, да се стои там рибата, да се засече по-добре. Сега ще направим снимки с двете риби и едната я пускаме там, откъдето е дошла. Стой още малко. Чакай. Друга отзаде, дай. Ей, сега бе, сега ще отпуснат стига. Той плюска. Да се направя. Wieder laufen. Ayo.